Бързо, не сега. Хайде, хайде. Гадост. Дяволите. Знаеш ли, това боли. Хайде. Дяволска работа. Можех да пострадам. Къде е Джони? Макс, къде е моето бебе? Не зная. Не зная къде е. Той знае къде е бебето ми. Къде е бебето ми, копеле? Той се е изпекал. Шели! Никога няма да намери бебето си, кучко. Къде е бебето ми? Ще трябва да ме убиеш, за да разбереш. Кажи ми къде е. Бебето ти го няма. Нямаш друг изход. Ще гориш в ада. Рампълстилскин. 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 Божичко! Джони! Джони! Той е тук! Тук е! Боже! Той е тук вътре! Здравей, миличък! О, Бебчо! Обичам те! Обичам те! Макс, ти плачеш? Не, от дима е. Влезе ми в очите. Я да видим дали съм още добър в ръцете. Сатанинското изчадие прелита на трета, пристига в базата. Бергман е отдясно, отдръпва се назад и го изстрелва над плочата. И... Знаеш ли, Макс, ти беше истински герой? Да, това е края на една брилянтна кариера. Бих казала, че окончателно си вън от гаднярския бизнес. И така... Би ли искала да видиш филм с един бивш гадняр? Стига да не е приказка. Мислех за нещо като документален филм. Как стана така, че не можах да поддържа бебето? Покажи ми как става. Мисля, че ние с Клапето установихме връзка. Виж как ме гледа. Това е любов. Би ли му сменила пелените? Три години по-късно. Вижте какво намерих. Мама, виж какво намерих.
оставих на брега. Погледни красивите цветове. Цветовете наистина са красиви, мила. Може ли да го занеса у дома? Разбира се. Наистина е интересен. Можеш да го вземеш от дома. Мултивидеоцентър представи Рампълстилскин, Духът от талисмана. Превод Свобода Витова. Текста четоха артистите Лидия Вълкова, Адриана Андреева, Стефан Стефанов, Стефан Димитриев. Тон режисьор Добромир Чочов.